Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Еляса ще играем Fortnite, но аз ще имам едно много сложно предизвикателство за изпълнение. На всяко убийство, DPI-ът на мишката ми ще се сменя със случайно генерирано число. Като тук, разбира се, ще ни трябва и специална мишка с доста висок DPI. В този случай на помощ ще ни бъде Logitech G502X+. Опала! Като този месец моделът G502 прави 10 години. И специално за вас, те са ви приготвили Logi Play Days, което значи, че в периода от 2 до 13 май има специални намаления на продуктите на Logitech в OZON.BG. Линк към тези предложения ще може да откриете долу в описанието. А вие, ако желаете още Fortnite с предизвикателства, първо може да напишете долу в коментарите какво предизвикателство искате да направя. И ако ви избера, освен че ще направя предизвикателството, ще покажа и човекът, който го е написал. Второ, пръснете тежко лайк бутона, за да видя, че искате още на играта. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И разбира се, ако желаете да ме подкрепите в Fortnite, може да използвате support creator кодът ми ShadowHex. А сега да започваме с предизвикателството. И така, хора, започваме с това предизвикателство, като преди да сме започнали, съм на 850 DPI. Така, скачаме на Олимп, защото ние сме богове. Си? Да. Не вярваш нещо в нашите умения ли? Тая бърза. Ай, гей, сега кога ги правим? Доста хора до нас. Леле. Къде падаме? Искаш тука? Аз и тука ще падна. На синото ли? Да. Добре, взимам оръжие. Калашник. Да бях в CS. Опа. Добре. Охо, ли вау. Браво, аз тук нещо намерих. Уху! Тук се бият до мене. Идвам, искам да убивам. Искам. Хора, искам. Пак до мен да застанеш. Долу един! Така, време браво, е за смяна на DPI-а. Като числото е 2350. Човек, успех да убия така някой. Къде е той? Убих един аз. Браво! Аз не знам как така ще успея да убия някой. Вземи това. Аз го изпих. Оле-ле. Брат, той ме соли, да. Тук до мене. Ела бе, строител. Къде? Не мога да оцелвам! Браво. Муче. Идвам да те спася, не се притеснявай. Първо ще те вдигна и тогава ще си преценявам DPI-а. Така. Ох. Предлагам да не вземаме суперсилите. Така. Имаш хилдове или... Имам един банан и един банан за теб. Благодаря ти. Следващия DPI е... Мале! Колко? 23 000? 16 550. Ошенки. Така. Елчо? Да. Елчо! Ма ще трябва да убивам. What? Ами не. Твоите убийства не се броят. Така. Въй! Това е много трудно. Остави ми бананите да си ям, че... А не, чакай. Те не дават шилд. О, не. Хора. Къде бе? Искам да го убия. Искам да го пръсна. Ей, тука. Тука долу е. Убивам го! Убих го! Не мога да повярвам! Браво, момче, сменей. Така, бързо! Още стрелят. Оп. Чакай, първо ще ти помогна, пък тогава ще сменям. Паднах. Супер, ти помогнах. За тебе! Да, видях. Умряхме! Това беше загравка. Еми, първи опит не проработи. Викнахме още двама за пълнеж.
Запълнеш. За да ни е по-трудно. Ерчо, давай реди. И тази игра ще ги бием. Не, не, тази ще ги бием. Вече сме човек по-малко. Не те бъ. Да, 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 ти вече го направи още докато да се беше спалнал. Давайте! Така, вие ще стигнете ли, другари мои? Еми... Отдалеч ще стигна. Къде отидохте? Аз гледах спрямо вас да падам, викам, аре. Викам, те са по-добри от мене, ще знаят. Така, еми, аз си падам там, сам самичък. Повече луд за мен. Оле, то доста луд за мен. А, виждам хора. Взех златен пистолет. Къде е този? Ето го. Охо, човек пада над мен. Да, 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 аз този трябва да го нокаутирам. Никой да отиде, много далеч. Ако съм в битка, имам право да не... Опа! Какво направих, бе? О, не. Аз се прецаках. Добре, убих го. Долу. Аз вече убих един. Айде! И е време за смяна на DPI. Извиш, така, 4250. Пак ми е доста бързичко да ти кажа честно. Има хора при мен обаче. Този сладур къде е? Оп, още един долу. Малко в гръб, така. Махаме го този DPI. И... Да, 23 000. Не, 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 не. Без такива, без такива. Следващата цифра е... Мале, 19 200. Наиграх се. Това е май най-високият, който ми се е падал. Човек, мишката ми прилита от единия на другия монитор. Мале, Вей. Това... Няма просто управляване. Добре, не знам как ще успея да се справя наистина. А трябва да сваля някой, за да го сменя. Това е много сериозен проблем. Не, предлагам да не бием боса, защото аз съм невменяем в момента. Так му като го убиеш боса, ще сменеш. Не, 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 не. Давайте да търсим хора. Бързо! Ето, насам! Ей, значи... А, не, това са нашите. Това е, да. Тук има карта, а тук е лутвано, значи има хора. Или е имало, или е имало хора. А, стрелба! Стрелба на уест! Бързо! Ей, там в далечината виждам как се стреля. Отивам с Г-класата. Пред мене. Аз мога и да го прегази и да го убия. Моля ви се, оставете ми да го убия аз! Стига да е това много далеч. Въй брат, аз няма как да оцеля. То е невъзможно. Радия някой с помпа. О, падна, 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 падна! Даже ще направя цели две убийства с това. Леле, две убийства! Къде е другия? Браво, момче! Идвам при тебе, идвам при тебе. Цели 3 направих! Цели 3 с 19 000 DPI! Оле! Оле, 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 оле. Така, мале колко съм добър. Добре! Чай да лутнем. Време е за следващата смяна и ми се пада... 21 000! Помощ! Помощ, помощ! Чакай, че ме стрелят, чакай, че ме стрелят. Къде, къде, по-помощ, стой, стой. Няма как сега обаче да сменя, понеже съм в битка. Вай, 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 вай. Нокаут, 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 нокаут. Така падна. Но това не ми се бори като убийство сега, защото аз не съм си го сменил реално. Така че отиваме на още 21 000 и мале. Честна игра. Мале. Човек, ти разбираш ли, че аз почти не си мърдам ръката. Оле на майко. Оле на майко. Какво си причинявам? Ако се лутнали, да ходим. Да. Трябват ми още хора. Имам 6 убийства до сега.
Презареждаме. Тук видях малко. Някъде имаше ядене. Горе имаше. Не, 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 не. Не, използвах си меткита и го прецаках. Гледайте за хора, гледайте за хора. И караме натам. Това ще го щупим ли? Супер. Чакай, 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 трябваше да останеш. Идвай. Дай, карай, карай, карай. Половината лоби е живо, но го няма. Ето къде трябва да има хора. Да. Опа, угаснахме. Това ли беше? Това беше. 100 лева! А, хора! Някой се опитва да стреля. А те се бият с NPC-тата. Така. Оставете ми поне един човек да взема. Къде се, къде се? Тук някъде, чай че аз не мога да пингна даже. Брат. Олеле, това е NPC. Те бият някакъв бос. А, един е нокнат. Уцелих го! А това е бос! Мале, бос ще ме свали. Е, там има снайпер отзад. Убих един! 24. Чакай! Втори! Опа! Добре, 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 добре. Аз мога да сменя DPI-я вече спокойно. Така. DPI-ят ми преминава на... 262! Въй, не мога да повярвам! Така. Хора имат снайпер и ни стрелят. Идват към нас. А, сега пък ми става адски бавно. Чакай. А, 262 е много бавно. Але, ле, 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 трябва да мръдам по 100 пъти. Секунда. Секунда, че сяпах е другия проблем, обратното. Оп. Така. Къде? Тука при мене. Виждам, той строи. Един е долу. Питам се да го... Двама долу, двама долу. Оп, оставете ми го то, оставете ми го то, аз си го оправям. Знаеш какво, аз мога да го сплитна май. Аре де, брат. Как не го? Добре, има един. Ето го падна. Долу, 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 долу. Така, замина, замина, замина. Сменям DPI-я. Ще се скрия зад ето това дърво. И следващия DPI е... 14900! Не, върнете ме на 250! 14900. Ами няма да се оплаквам от 200 повече. Колко? 14000? Да. Отново се върнах, но често да ти кажа, не е толкова зле. 20000 беше къде-къде. О, кой идва кола? А, човек? Ей там е. Ето къде човек. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Да бе, то хубаво има човек, ама... Ела го оцели. Не мога да стигна. А камо ли да го оцеля? Бяга. Хилва. Ае, кой ми го взе? Защо слушо? Още един, още един. Тича бе брат, тича бе брат. Маля мала зоната. Той е такъв вихрушка. Хора, хора, е тук до мене. Еми, много лошо. А, да. И Дара си легна, кво? Я използи насам. Те са там двама, трима склад в кола. Ами, чакай сега ще се върна и взема картата. Проблем. Да, чувам ги. Маля, ма ти си на 200 метра! Опа. Ти си много на... Как бе брат, просто зоната е... Е, 50 метра. Чакай. Е, тук долу са, да. А, 200 секунди са били. Вай, вай, вай. Чакай, взехте, взехте, взехте!
Айде нашите. А, човек пред мене. Строй. Вай, нокаути! А, помощ! Някой! Момичета! Момичета! Бегай зона, бегай зона. Не мога, не виждам! Много бързо екрана! 10 секунди зона. Хилни. Замина. Въща ти долу. Зона, бегай. Ако може да... Окей. Отново, да. Не го виждам, бе! Кой остана? Стела. Стела, хилни. О, заминахме. Еми, джиджи! Седно място. Добре. И ние сме. Добре, вече виждам няколко господура, които идват. Един е с хеликоптер, другия е с лодка. Къде парама? Дайте задно. Еми, някъде насам. То влака е тук, бе. Ще го караш ли? Еми, да. Какъв е то звук? Това беше тази коза? Беше някакъв глайдър. Добре. Един долу. Браво. Аз ще отида да видя дали мога да дръна някой. Добре, в къщата съм му. Двама при мен. Къде си пак бе над... Ей. А, никъде? О, тука става много бой. Нокаут! Така. Секунда. Мене. Проблем, просто има доста хора при мен. Така, сменяме. На! 9400. Добре, де, защо трябва да е толкова високо? Имам проблем, нямам те. Защо? Отивам да... Искам друг човек. Този не знам какво правя, ама NPC. Нищо, брои се за кил. Така, сменям. Искам нещо под 5000, моля ви се. Я да видим. Пате 9600, то се вдигна даже. Как да стане? Не ти е 20 000. Ми, да, определено. Преди нямаше трепване. А как стреля? Добре, това ми харесва. Еми, аз съм фул, знаете ли какво? Тук можем да платим на този приятел, дето дара си лафи с него в момента, да бачка с нас. Благодаря. Какво оръжие си ми взела? Пак благодаря. Аз искам да взема това. Това сигурно е нейно. Еми няма да ти го дам. Не ти го дам. Съжалявам, откраднах и оръжието. Ай си ходим. Вие ли се бите? Да, тя ме бие, няма да ѝ го дам. Така, еми, давайте да ходим на... О, на Олимп! На Олимп има медалон, давайте ходим да го взимаме. DPI. На 9600. На колко си години? Не питай. Колкото DPI. Да. Е там. Мате, оцели го ти от тука. 21. Оцели го! Аре, бомбички, моля ви се. Убих го! Така, елчо. Сега, много искам от тебе да ме пазиш, да си сменя DPI-а и да отида на... 10 900.
Мале, това е NPC-то нашето. Аз го бия туде. Чакай малко. Ти хубаво го биеш, ама аз не знам къде се намирам. Готово, готово. Да, вие ги свалихте. Медалона взехме ли? О, не, има още хора с медалона, не са те. Добре, давайте нататъка. Как да искам? Дай някой да ми твърли малко патрони за пъмп, защото аз... Това е единственото нещо, което мога да стреля горе-долу. А, благодаря, благодаря. Дароха ми, дароха ми. Айде към Олимп. Те бягат! Ах, вие мишленца... Някой ако събираш шилд, бе. Това е такова. Аз имам мините. Аз имам шампанско и сълзи. Еми... Пате, защо бягате, бе? Добре, плавам. А, идват към нас, идват към нас. А, не, кой, това бе? Са птици. Това са птици, окей. Okay. И колко си наплашен. Виж над нас, виж над нас. Не виждам. Помиша са тия с крилата. Ем да, ти си намалил графиките, не виждаш. Абе, защо героя ми се спира на стоп, бе? Ходи, бе, инвалид. Да, сплитнаха си го между двама. Нашите моторите чуват ни, да не казвам откъде. Еми, айде. Това е може би най-важната битка в тази игра. О, два медальона. Добре, добре. Ето ги. Да ги чакаме тука, да ги чакаме тука, те ще дойдат. Директно. Ти си един. Един е пребит. Един много го пребих, беше на едно хилт. Долу. Аре бе. Нашите дропнаха обаче. Елчо? Да. Чакай, вдигам стела. Тези медалоните още са живи, аз трябва да сменя DPI-а. Моля ти се, смъкни ме. Бате, 15 000, бе! 15 900. Къде ти тия, бе? Зоната. Махайте се, махайте се. Мене ме пръстаха. Аз не го виждам. На едно кръв е! На едно кръв е, Стела! Стела, на едно кръв е! Защо, бе? Защо? Елчо, на едно кръв е! Тога, брат, къде е? Там, в това е... Вдигни Стела, вдигни... Не знам... Вдигни Стела, вдигни Стела. За тебе! Не знам къде отиде. Ов, човек, на едно кръв остана! Ето, аз го убих! Някъде падна! Така. Някой трябва да ни вземе картите обаче. Аз не знам, не знам. Не мисля, че това е възможно. Ляво. Не се бийте с тия. Ходете да... Давай, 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 давай. Бягайте насам някъде. И направо опускайте гладерите далече. Да, определено ще избягам много далеч. Идват. Добре, добре, ние сме вдигнати. Къде са? Тука си си. Те са с... Брат, аз съм при тях! Аз съм при тях! Къщата! Един е там. При мен е единия. О, някаква камера ме набеляза, чудно. Пате... Те от кой дясно има някой? Не знам. Елате към Дара и към мене. Оставете ги тези. Его. Тези трябва, ама... Малеза, ама не се бийте, не се бийте, не се бийте. Да бе, не се бием извън към вас. Човек, аз не мога да си сменя оръжията. Разбираш ли? Толкова ми е трудно. Гене бе, не мога да го хвърля. То ми излиза извън екрана мишката. Мале. Май се насочват към нас. На колко си DPI? 19 000. Ето, его.
Къде? Ми къде пингнах? Не виждам. Пак сме между два отбора. Виждам го. Ей, сега ще го пребия. Къде е той? Ела бе! Вихаре! Охо, те са, брат, всички те са с въздушни, с кола. Бягайте направо, бягайте. Да, да, ма гледай как само обикалят. Къде е другия? Къде е другия? Кажи ми, ще му изкъртя някой зъб. Лутват това. О не, аз умирам. Защо пак умираш? Защото не знам къде се намирам. Как да ти го кажа, че не знам къде се намирам? Биете ли се? Мале, е тук са. Нали, лаво. То не знам, на някой трябва да ми даде хил. Ако може. Нямам нищо аз. А, бият стела. Този е долу. Човек остана на един хит. Мене ме нокаутираха. Колко избега? Тука. Чакай. Дайте ми нещо. Зад нас, долу. Але. О, не. Аз си оставих оръжието без искам. Ел, че аз ти сме. Двама мъже и половина. Мале, те са много. На бяло е, на малко е. Кой от всичките? Всичките, брат. Избяха. Те взеха картите и избяха. Ааа, добре, дай да им вземи ние картите. Аз си взех, дай. А тя жива, бе? Аз я погребах. Чакай да обера тука. Ей, смок. Ето помогнах, пипнахте. Дайте да хилнем нещо, аз нямам нищо, брат. И аз нямам нищо. Човек... Ти ли е нещо за хилване? Тия, не ги ли за сплашвате? Аз си ги плиснах. Супер, брат! Дайте към... Мале, зоната е на отвратително място, човек. Дай към бункер, дай насам да ходим. Някой стреля. Мале, много лошо. Аз нямам никакви материали обаче. Дай първи. Чакай. Взема малко палета. Е, тя се бият. Е, тук има спо... Е, тук има. Лата. Бързо. Е, лата да ви изкъпя. Оп. Чакай, мале, много лошо. Скри се. Тела, чупи ги тия, да хилнеш. Кой ни влиза? Кой сме да ни притеснява? Аз съм на 30. Ние сме между два отбора пак. Както винаги. Той седи мирно. О, това е Боб, бе, брат. Той седи в храста лошия. Добре, защо? Елчо, дай тия зад нас, или? Аз бягам, брат. Ама, сбягане, ще ни пребият. Брат, на 30 кръв съм. Добре, влизи по къщите, криви се. Не знам. Да. Търси под слон. Мале, хора, това е най-измъчената игра ever. Осъзнавате ли? Някой ни бутва. Аз се опитвах да ребутна, но ме убих, брат. Свалиха ме. Ето, тука са. Нямам материали. Ето, там са. Аз не мога да го фокусирам. Аз мога ти дропа материали. Мале, набих му 78. Бате, това е лошия, бе! GG. Четвърти. Добре. Еми, лека нощ. Толкова измъчена игра. О, не, ужас. Нямах късмет, само един път ми се падна хубав DPI и всичко друго беше тотал щета. Значи, мога да кажа няколко неща. Мишката е страхотна. Знаете, аз ползвам този модел от
изключително много време, както жичния, така и бежичния вариант. И сами може да забележите DPI-ят от какво голямо значение. А това, че мишката ни позволява да имаме толкова голям контрол, е просто скандално. Също така DPI-ът е само едно от многото неща, които може да конфигурирате по мишката. Лично аз, например, в Fortnite си използвам допълнителните два бутона за слотовете за оръжия. Имаме и този тук, с който по принцип съм си настроил DPI-ът за снайпери и моментът в който го задържа, DPI-ът намалява и когато го пусна, отново си е с този, на който ми е мишката. Не знам вие какво ползвате, обаче аз с G502-ката си оставам със сигурност за дълги години. Също да ви напомня, че може да погледнете офертите на Logiplay Days, като линк към тях ще откриете долу в описанието, а те важат в периода от 2 до 13 май. На вас, ако предизвикателството ви е харесало и видеото ви е било забавно, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и да не забравите да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зидите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до скоро!